deixa eles assados. Toca bem, toca! Bravo! Чули да не бяга с пълно оставен. Слави!
Come on.
Там треба, я не знаю. Спасибо.
Ти телефон, али, ти спеш. И сега, само да си му върна. Само да си му върна. Само да си му върна. Само да си му върна, ти казвам. Джасто! Чули! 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 Чули!
Мама, чули, какво каза? Млъкни, бе. Не. Че там, като купувахме баймито, казах му, да спрем с тези гърите. Сигарите, че това трябва да казвам и тебе и вика, това ми е хубаво. Аз казвам да, да. Защо това няма как да е хубаво. Няма как да му е хубаво. Чули! Казах да млъкнеш, разбираш ли? Чули, какво казах? Не те слушам. Казах да мукнеш. Не искам да те слушам.